И здравейте, приятели, аз съм Ванката Big 06 и днес, в този епизод ще оцелявам. Знам, че не съм качвал от много време, защото беше ми станало скучно. Каналът ми още си е тук спокойно. Не съм го посещавал от доста време, но както и да е. Сега ще почна Survival на 1.8, защото 1.10, да. Не обичам много 1.10. Махай са. Да. Сега сме да направя няколко епизода на Survival. После ще правя клипове на PvP и такива неща. Така че ще бъда редовен, може да се каже. Не, всъщност няма да съм. Той по-скоро не е сигурно дали ще съм. Затова... Да, целта в тази поредица ще бъде да направя всички ачивменти. Това според мен ще бъде трудно, защото най-трудният ачивмент на Adventure Time, който трябва да обиколи всички байми, наистина е много труден. Затова поредицата ще бъде дълга. Сега правим си crafting table, връчки. И да. Сега седих. Ние като беше снимал на Survival, ние правим един Survival, ще взимам моят приятел Никто. Предполагам му знаете. Предполагам му знаете YouTube канала, или пък не. Не знам, ще го сложа в описанието. И сега нека да, забравих смисълта. Нека да се развиваме. Така. Така. Какво ще ме радва? И лопата. Айде, лопата ще се направим. Така, не се прави така лопата. Ето. Да, малко съм болен. Това ми е проблема сега. И да. Смятам първата нужда да си направя някаква дупка, не знам. И тук в планината ще направим една дупка. Защото дупките в планини са яки. И са дупки в планини, който ги прави още по-яки. Това беше стола ми. В момента съм сам вкъщи. Мама и тати ще дойдат всеки момент. Така че очаквайте да има някакви излишни шумове, тъй казано. Така. Ще направя врата. Да не влизат монстъри. И за да помня, че това е моя хоум и да не го губя, ще направя някаква яка постройка. Защото нали мене много ма бива в постройките. И съм перфектен. Не, това изглежда мазно. Това изглежда хипер мазно. Не. И не. Това изглеждаше много мазно. Ау!
Ау. Добре, така, стъпи бе. Добре, ще бъде някакво такова. И кобълстон. Добре, сега не изглежда малко. Ще направя чарково. Стварим ще насека още малко дърво. Този клип няма да е много дълъг, защото ще бъде скучен. Само ще ме гледате как обикалям се дърва и копая. Така че да, ще бъде горе-долу около 10 минути. И да. Защото ви харесват епизодите. Тук имаше прасета сега. Ще убия още едно. Запапане. Има и овсе, бе. Овсе. Какво става овсе? Прасето ми е по-важно. Овсете не чак толкова. Мале лаги. Прасе. Дойде твой ден. Give me food. You too. Ще взема една габра. Ето, много добре се вижда къщата. О, ихчи лаги. Още от сега почвам с външен интериор. Защото мене ма бива в строенето. Так сарказъм. Да. Тук долу кой ще сложим? Кой ще сложим? Нищо няма сложим. Бам-бам. Така. Ето и това ще сложим. Бам-бам. Е перфектния хора. Така и че някаква хиперлъжка къщичка, той не е човек. И да не отрича, не е човек. Знам, че в момента си хъбал материалите за почти нищо. Ама първия ми хълм искам да изглежда невероятно както човека, който го е направил. Я базикам се. Чакай. Нещо такова. Окей. Това ма дразни. Така. Абе, знаете ли какво ми хрумна? Ще направя на яката пещера. Правена някога. Е така, ще бъдем в блатото като шрек и в пещера като пещерняк. Ще сме шреконяк. Какво казвах току-що? Леля, аз владея думите, хора. Владея ги. Ако сте се чудили. Така. Беше добра идея да си направя лопата. Ето, сякаш някога съм имал лоши идеи. Не, базикам се. Лаги. Не знам как ще снимам клипове и ще играя PvP така.
Така. И тук ще го направим в стил дърво. Не знам. Но ще бъде много яко. Така. Пода ще бъде... От какво да бъде пода? Нека бъде на слаб. Ето на слаб. Да. Защо не? Прас. А не тук. Трябва да го нацеля. Бам. Чупи се, бе. Така. Ага. Така, онака. Абе, чупи се, бе. Прас. Какво да ви кажа, хора, невероятна къща. Като за начало. И, както виждате, обичам дървото. То е дърво. И, налепваме храна. Прас! И, пам. Значи, и късмет да влязат някакви мобове. Невероятна къща, аз съм просто невероятен в строенето. Сега... Не бях мислил за това. Ага. Ще направя още слабове. Не плежа плетя слабове. Що е чупа камъка с брат? Добър въпрос. Честно казано, и аз не знам. Добре. Това смятам да бъде от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим в следващия епизод и довиждане.